Когато бях малък, имах една болест, успях да я преодолея. Това ми даде стимул и си казах, щом съм минал, това нищо не е случайно, Господ има мисия за мен. През каква болест си минал? Като раково заболяване на белите дробове, бил съм 2 години в болница, тогава съм бил 6 годишен. Искам да науча всички, че тези неща трябва да ви изграждат, а не да ви карат да сте по-сови за напред. Цъпков и Трифонова. Доста гореща тема. Намериха се, видяха се, взеха се. Кой е със семейство, кой без. Всяка вечер преди да заспивах, аз си мислех за тях и се чуех какво се обърка всеки път, че не мога да ги видя, да се зареда с енергия. И съм сигурен, че ако бях успял да ги видя, ще да се зареда с повече енергия, ще да се мотивирам повече и ще да съм финалист. Добре дошли в нова епизод на Кухнята след ада, официалният подкаст на Hell's Kitchen. Както искам да отбележим, че се намираме при нашите приятели от Интеркерамик и в тяхната кухня. И днес ще сготвим много интересни рецепти, както и разбира се ви представя моя гост, който е готвил в чужбина, готвил на много звезди и също така е минал през адски много интересни кухни. И въпреки това е решил да се върне тук в България. При мен е Галин, приятно ме е, здрасти. Мен също ми е приятно. Как се чувстваш? Чувствам се вече зареден, срещам се с външния свят. Нямах търпение да видя какво е от другата страна. Добре, преди да започнем с нашите въпроси, искам набързо да ми кажеш какво днес ще приготвим тук с теб. Днес ще приготвим мидин сен-жак с сос валте, ще направим чипс от лилав картоф, също така ще направим шаун от мляко. Между другото, не знам, дали си забелязал, обаче момента, в който излизаш от това предаване и започват вече много идеи да ти изплуват в ума, нали? Така, то всичко е... И не само когато излизам. След като направим някой челендж или вечерна резервация, някое предизвикателство и тогава, когато се върнем вече в нашето общежитие, тогава започва също да изкачат идеите, но вече е късно. То винаги е така, нали знаеш? Като се обърне каруцата, пътища много. Добре, сега с кой първо започваме? Първо ще си подготвим млякото да го затоплим леко, след това може да го дръпнем настрани. Ще подготвим олиото да направим нашия чипс. Мините стават бързо. След като... Добре, да започваме тогава. И аз с въпросите. Разбира се, тук идеята, искам да кажа, на нашия подкаст е да погледнем и другата страна на кулинарния играч, ако би го нарекал така. Така че съвсем приятелски разговор. Ти докато готвиш, аз задавам въпроси. Аз съм тук също да ти помагам, така че твой чарак съм за днес, ако искаш. Каквото мога да ти помагам. Надявам се за което, да. Да, действаме тогава. Добре, какво се случи? Защо си тук при мен сега? Разкажи ми. Какво се обърка? Тъй като аз бях идвал на една ваша вечерна резервация и си казаха от това момче, Галин 100% ще бъде на финал. Радвам се, че си мисля така. Случи се това, че явно моят път беше до там. Завърших четвърти. Аз лично смятам, че представянето ми беше доста добро. Гордея със себе си. Стана така, че явно вече просто изгубих концентрация във въпросата вечерна резервация. И направих няколко грешки, които ми донесоха и моето отпадане. Очакваш ли да се случи това? Не очаквах. Наистина, аз винаги вярвах в себе си, винаги когато ме Че ще станеш първи? Да, винаги вярвах. Винаги когато ме питаха, вярваш, че си на финала, вярваш, че спечелиш голямата награда, аз винаги казах да и не защото съм някакъв с самочувствие или такова, но си вярвам винаги и знам какво мога, познавам моите възможности и просто отговарях по този начин, защото знам на какво съм способен. Винаги искам да съм в първи, независимо в какво, дали ще е в спорт, дали ще е в... Не смяташ ли, че тези мисли по някакъв начин са ти попречили, едва ли не сте разсеяли до известна степен? Да, аз смятам, че понякога да си вярваш много може да ти попречи това нещо и да те събори, но през повечето време това те държи на по-високо ниво. Ти влезе с кастинг битка, доколкото се сещам. Точно така. Това даде ли ти повече стимул и по-голям хъс да влезеш вътре и да ги разбиеш, както се казва в кухнята? Аз не очаквах не очаквах първоначално да се изправям срещу други готвачи, но когато видях това, си казах, това е страхотният момент да се докажа кой съм, да покажа на хората какво мога. Чувстваш се до известна степен малко по-различен от тях? Определено се чувствам по-различно от останалите играчи. Освен, че исках да спечеля, аз исках и да дам пример на останалите като поведение и като всичко останало исках да бъда пример на всички. Браво! Да. Аз в момента се намирам се едно, че някакъв такъв футболист, разбираш, и му правя подкаст с тая причещица, опаната, браво, много. Трябва да, освен, че ние е красиво, ние самите трябва да изглеждаме на ниво. Добре, сега в момента какво правим? Тук пяна. Сега подготвям леко пяната от млякото.
Ще направим един шаум после за мидите. Леко го затопляме и го разбъркаме. Ще остане в тази форма, след това ще го разбъркаме още един път. Да. Леко само го подготвяме да се вдигне. През това време нашето олио загрява, ще подготвим чипса, мидите ще ги вкусим. Добре, кое ти беше най-трудното в Hell's Kitchen? В Hell's Kitchen най-трудното може би ми беше това да не виждам жена си и детето. Липсаха ми, но това трябваше просто да го превъзмогна, за да продължа напред и да стигна до там, където стигнах всъщност. А ти колко деца имаш? Едно? И имам едно дете На колко годинки? на година и 8 месеца. Браво, това е много готино. Благодаря. Добре, ти като си бил по чужбина, кое, в смисъл, не ти ли е липсало до известна степен, нали, семейството? Или ти от кога си това в България? В България съм от почти година. Преди това съм обикалял доста. Семейството ми е липсало, но трябваше да се сблъскам с много неща сам, за да разбера как се случват нещата. Интересно ми беше в другите държави хората как готвят, как живеят и всичко останало исках да намеря различното и сам да се сблъскам с всичко това, без никой да е до мен, без никой да ми помага. Да, ние после ще преминем и към по-личните въпроси, но тя ми разкажи, имаш ли някакви интересни моменти от твоето участие, които сега в момента, докато ти задавам въпроса, веднага ти изплуват в твоето Точно така, изплувам веднага. Най-интересният ми момент, нали, беше когато получих първа оранжева престилка, не се притеснявах. Чакай сега, първата оранжева престилка не беше на нашата резервация, Точно където така. беше. Какъв късмет, аз съм много само. Попадна на първата моя оранжева престилка. Тогава аз водих кухнята. Не смятах, че ще се проваля. За мен оранжевата престилка не е провал. За мен е това да се покажеш, че можеш да изплуваш, можеш да продължиш напред, можеш да пребориш. Добре, ние знаем, че винаги има някакви конфликти, тъй като имаше така един интересен човек при вас, който така създаваше малко по-голям бум. Имаше ли някаква критика, която така ти дойде малко в повече или някакъв скандал, нещо, което... Критика спрямо мен? Примерно, да. Ами, да, но аз приемах критика само шеф Ангев. От останалите играчи Не те бърка. не ме бърка, не се слуша в техните думи като цяло. А кой беше човека, с който най-добре се сработи? В моя отбор се сработвах първоначално. Често се падах с... Ще запечатаме лички. Да, през това време може да изпечатам. В моя отбор най-добре се работи в началото, понеже така се падах с Симона и с Трифонова, но след това разбрах, че с Спирова просто най-добре се работи. Най-добре А защо? Тъй като аз чух и други коментари относно нея, че е била доста организирана. Организирана е и нахъсана. Тя мисли с перспектива само към готвенето. Няма странични неща. Какво ще правим отвън? Каква ще ни е прическата? Добре ли изглеждам пред камери? Тя мисли единствено и само за готвене. На мен това ми харесваше в нея. Да. А виждаш ли я нея на финал? Да, аз смятам, че Спирова ще е един от финалистите. Наистина. Браво, това наистина. Аз, нали, гледайки всички епизоди до момента, тя наистина доста добре се справя и това ме довежда до мисълта тази година дали ще имаме шампион, само че жена, не мъж, както през последните сезони, които печелят. Честно да ти отговоря, има вероятност. Има вероятност, но не знам. Аз смятам също така, Денисин има също голям шанс да стигне до финал и да вземе голямата награда. А ти за кого си? По-скоро за Денисин съм аз. Да. Понеже съм го видял как готи това момче. Той готи със сърце, дава цялата си душа в кухнята. Ти колко време е изкара в Hell's Kitchen? 2 месеца и 10 дни някъде. 2 месеца без телефони, без никаква информация. Пълна изолация. от външния Пълна свят. изолация, да, Ти точно. ли липсваш много семейството тогава? Семейството точно тогава ми липсваше супер много и се надявах да спечеля някое гостуване, да дойдат при нас. Да ги видя просто, да се зареда с енергия. Смяташ ли, че до известна степен и това по някакъв начин ти попречи? Защото, тъй като аз също съм бил в Hell's Kitchen и знам, че за да имаш отвън, нали, семейство, т.е. да имаш деца, някак си малко или много така оставаш сам с мислите си, дали са добре, дали не са добре, или ти си убеден, че... Всяка вечер преди да заспивах, аз си мислех за тях и се чуех какво се обърка всеки път, че не мога да ги видя, да се зареда с енергия. И съм сигурен, че ако бях успял да ги видя, ще да се зареда с повече енергия, ще да се мотивирам повече и ще да съм финалист. Може би това ми попречи най-много за това, а не моите провали. Провали винаги има, но знаем как да изпълним от тях, все пак сме готвачи. Да, знаем как да излезем от всяка една ситуация. То
Точно, това си е някаква вид роля, все едно в някаква постановка. Ти винаги трябва да измислиш, нали, моменти, в които Точно просто така. да изплуваш, защото в кухнята винаги се случва винаги най-непредвидимото. Трябва да бъдем подготвени. А кой те накара да се върнеш тук в България? Ами, започва много да ми липсва тук в България. Просто последно живеях в Лондон. Самият този монопол там не ми хареса и си казах, искам по-спокоен живот. В България са ми всички познати, приятели, близки и смятам, че тук ще бъде най-добре да се върнем и да живеем. Да. А кое те накара да обикаляш толкова много по тези кухници? Реално завършил с някакво училище кулинарно? Не. Или... Всичко при мен стана доста случайно. Не съм завършил в нито едно кулинарно училище. До последно бях футболист. Ето. Усетил съм пак До нещата. последно бях футболист, много добре си ги усетил. И така станах готвач. Кухнята просто ме превзе. Стартирах в италианска кухня и това ми беше любимото до ден днешен. Добре, започваме ли да ги запържаме? Да. Ако искаш да ги поставя в тигана, Добре, айде. след това ще ги вкусиме. Добре, ти нарязал ли си ги така на реснички? Не, няма да ги режем Няма да ги реснички. режем, Те ще добре. фанат един приятен загар накрая. Добре. Ще ги завършим после с масло, малко вино. Окей. Но първоначално на по-бавен. Каква кухня обичаш да готвиш? Вижте, само ядката на самата ми. Това е любимата ми мида. Да. На нея и трябва съвсем малко, просто да хване лек загар, да се сготвя. Аз съм ги готвил, между другото, с един сос от шампанско. Става много добре. О, добра идея. Да. Така, ти каква кухня казваш, че обичаш да готвиш? Италианската кухня. Италианската? Да. Браво. А колко време се занимаваш с кулинария? 11 години някъде. Кога усети, че това е твоето? Още в началото. И аз влязох в кухнята, започнах да правя заготовки, исках просто да си намеря някаква работа да работя. И така стана, имах приятел готвач, заведен в него ресторант и главните готвачи идваха постоянно при мен. Малък пробвай това, малък пробвай онова, не ми хареса. Оттатък гледам пицарите мятат пици, хвърлят, правят някакви неща. Си казах един ден и аз искам да го науча това нещо. Добре, как така? Ти от футболист на готвач, много странна комбинация. Странно е, наистина. Не съм срещал. Наистина е доста странно, но така се случиха нещата. В футбол не успях да съм пари, не успях да съм най-добър и кухнята, когато ме превзе, си казах, тук ще се докажа и ще покажа, че съм най-добрия. Във всичко, което се захвана, искам да съм най-добрия. А къде си играл тук, в кой отбор? Играл съм тук, в Левски съм играл, в Славия, в Локомотив София съм играл и в такива фал-кръжни отбори. Като цяло на доста места съм играл. Като какъв? Полузащитник, ляв бек. Бях много бърз. Може би и още съм бърз, но сега след изолация... Сега вече се бърза в кухнята, не? Да, сега съм бърз в кухнята. Но старая се да спазвам някаква форма. Не се отпускаме толкова много. Тук нещо малко е Малко е слабо. температура. Да. Смисля, че е силно, но явно. Да. Той молето май ще трябва само да пробвам молето как ще бъде. Добре, сега тук ги запечатваме, правим чипса от лилавия картоф. Да. Нали така? Шалма по ще го върнем леко още Така, малко. да, имаме вече и пяната. Да. И след това сме готови да сервираме. Едно сосче само ще приготвим след това. Може да го поготвим дори в един тиган. А какво те привлече към италианската кухня? Тъй като каза, че това е една от твоите любими кухни. Ами, хареса ми като цяло тяхната култура, това, че спазват техните рецепти до ден днешен, стараят се нещата да не се променят, всичко да остава така, както е създадено от преди стотици години. Тяхната култура най-вече, това е. Между другото, и аз също много харесвам италианската кухня. Пастата, пиците. Това за мен е една домашна кухня, която наистина е така семейна. Тогава като... Какво търсиш? Искаш да ти... Искаш да ми подадеш щипката там, ако обичаш. Подавам щипка. Благодаря ти. Ето, виждаш? Винаги съм ти от полза. Нищо друго, ако ти трябва, тук съм. Окей, благодаря. Говорихме си за италианската кухня, че също си е Да, харесва. италианската кухня аз също я харесвам, защото за мен това е една наистина така домашна кухня. И винаги съм си представил как така, нали, събират се големи семейства, сядат, хапват си пица, паста. Нали, не е толкова претенциозно, но пък за сметка на това пък е много вкусна. Тя има И така уютно, доста така, подбрани. доста, Уютна е, да. да. А какво мислиш за френската кухня? Френската кухня е доста дълбока. Там е космос, там е един космос. Също ми харесва, но царете на сосовете са французите, за мен. Кое е най-важното нещо, което си научил в кухнята? В кухнята най-важното нещо е дисциплината
това, че работното място винаги трябва да е чисто, всичко трябва да ти е подредено. Организацията. Организацията, ако не се организираш правилно, нищо не може да ти се получи. Това нещо го научи. Останалото вече всичко ти е тук. Това, което можеш да създадеш, да пресъздадеш. И това е. Това са основните неща за мен. Аз пък винаги съм си мислил също така, че душата играе много голяма роля. Душата, защото да, ако не това го е обичаш, ясно. няма как. Това е ясно. На сила не стават нещата. То се вижда от човек. Достатъчно е до няколко минути да готви с теб, за да разбереш дали обича кухнята. Да. С кой се сприятели в Hell's Kitchen? Някой, който така ти остана като приятелчето вътре в самата изолация, защото ти когато си в изолация, колкото и да е, търсиш си някаква подкрепа Така е, да. от твоите близки, но те ги няма вътре и просто намираш някаква утеха в някой от съотборниците. Ти с кой така беше по-близък? Най-близък смятам, че бях с Светомир и Денисиньо. Чувствах ги най-близки тях. Споделях всичко за себе си, за живота си пред тях, без да се притеснявам. Да. Цецо ми беше на гости. Аз него го познавам още от миналата година. Имах едно интересно участие във Варна, в един от моловете. И бях направил конкурс за най-красива торта. Беше ми донесъл тогава един десерт, една мусова такава ябълка. Беше наистина много. Много е креативен. Много. Да. С него се изправяхме заедно не един път, отпред пред шеф Ангелов и още тогава си казах, видях идеите му, имахме доста сходни идеи. И двамата А сме- кой побеждаваш? Ами, горе-долу мисля, че завършихме равни. Той в началото, когато правихме палачинките на първата ми оранжева пресилка, там беше пред мен. След това го изравних, след това той. Горе-долу еднакво. После бяхме в един отбор, се паднахме. В кого усещаше най-голяма конкуренция? Най-голяма конкуренция в Денисио. Но аз харесвам такава конкуренция. Винаги хората, т.е. ние винаги растем в конкуренция. Точно защото така, тя да. конкуренция е точно заради това. Защото пък ако няма конкуренция, няма как да е интересно. Смятам, че време е вече да върнем олето. Добре. Цвят. Сега искаш ли тук да ги сложиш в тая чиника? Да, обаче Или искам още да ги малко мия ли? с малко масло преди това. Добре, Да, аз айде. не набавям. Окей. Ето ти лъжицата или ти си имаш. Благодаря. Ще използвам. Някакви подправки, зелени. Зелени подправки не, всичко ще е така чисто. Добре. Какво ще посъветваш нашата аудитория, ако имат някакви подправки? Какви биха били те? За морските продукти аз използвам много често мащърка, сол молдон, може да окусим някоя риба, ако готвиме. Пипера е задължителен, той също отваря вкусът на рибата доста. Да. Би ги приготвиш с чесън, но исках по-скоро да се усеща аромата на маслото и на виното. Тук се говори. Ние готвиме в нашата кухня на Интеркерамик без чесън, защото след това си ходиме тук по заведения, по дискотечки да ни лухаме на чесън. Разбирам те, много добре. Четом се след това. Добре. След това ще използвам собствения сос, вътре да ги залея, когато стават готови. Така. И след това ще ги монтираме с още малко масло или така ги оставаме. Така ще ги оставим, Айде, да си починат, искам малко. Добре. Да поемат хубаво от винцето. Да. Окей. Може да се сложиците също така. Така. Поливаме ги хубаво да поемат. Да изпият всичко. Добре. Ето тук се получава един приятен загар. Златист. Супер изглежда. Така трябва да бъдат, благодаря ти. А как бихме ги приготвили по друг начин? Ти идва на ум. Правил съм доста различни видове. Използвал съм ги също така и в паста. Съм ги правил. Но не трябва да прекалявам с тях. Те са доста тежък продукт. За мен лично. Сега ще ги оставим тук в чинията. Добре. Да починат малко. Ти плетваш направо или? Не, ще ги оставя тук, ще плетем в друга чиния. Окей, мен ще бъде интересно. А една за проба има ли? Разбира се, без проби не става. Ще има връщане на поръчката. Да. Това трябва да се запуска. Ами аз това да ти кажа го научих в последствие. Аз също. Май всеки се учи в Аз също, последствие. повярвай, да. Но Сега ще го няма дръпна настрани, после ще го използвам. Дърпаме го настрани, окей. И сега идва ред на чипса, нали така? Още така. Имаме си тук чипс от лилав картоф. Сега ще го запържем да има хубава текстура, да има цветове. Винаги искам чинията да ми е красива. Да. Аз
както казвам, в почти всеки един мой подкаст, че всяка една чиния трябва да изглежда не само вкусна, но и красива. Правилно. Окей. Нека проверим как ще пусна едно картофче. Добре. Още малко ще ти трябва една идея. Добре, още малко. Имаме тук хартия, ако ти трябва да посушим картофчето. Аз мисля, че ме бях подготвил малко и паса за онази чиниката може. Кое ти беше най-интересното да приготвяш в Hell's Kitchen? Кое така? Имахме един мастер-клас, на който, разбира се, аз печелих имунитет. Браво. Какво правихте на мастер-клас? На този мастер-клас беше дошъл при нас един гръцки шеф. Какво приготвиш? Той ни подготви, показа ни как се приготвя волал. С панак и с сепия. Беше доста интересно. Нямах търпение просто да започнем да го правя. Знаех, че ще успея. Да, водихте ли си записки тогава? Водехме си записки точно в този челендж, да. Обикновено имахме челенджи, които всичко трябваше да го направим паралелно с сушефовете или просто да видим как се приготвят нещата. Но Аз сещам за такъв само с тримата сушефове, нали? да, това И ни всеки беше. каза едно по едно. Това ни беше първия мастер-клас. Цветомир Да. тогава беше с оранжева престилка. Аз и негови... Моите чини и неговата бяха отново най-хубавите. Но една идея, неговата беше по-красива и успя да си върне оранжевата престилка. Но смятам, че отново се справих тогава. Точно тогава шеф Ангев ми каза: в мен вижда талант. В другите са готвачи, но в мен, освен че съм готвач, вижда и талант. Тоест, той те надъхва Точно така. тогава ме надъха супер много и аз това не го забравих и си го мислех всеки път. Аз смятам, че Благодаря ти. той е доста така мотивиращ. Мотиватор е, определено е мотиватор. Която наистина просто понякога ето ти тук една Супер, благодаря, че свърши работа. и аз така мисля. Добре. Успява да ме мотивира шеф Ангел всеки път. Затова още повече, когато се справя или когато го изумя с някоя чиния и с някое мое представяне, ми казах: кажа ми хубава дума, след това си я мисля няколко дни. А тук с този пармезан какво правим? Пармезанът, искам да направя една коричка. Тоест като чипс. Да, точно Добре. така. Ще ти трябва ли тиган втори? Ще ми трябва още един тиган. Това Да. мога ли да използвам? Да, само да сипаме тук сосът, който знае. Ще го залея леко от медите. От собствения сос. Благодаря ти. Още? Не, добре, достатъчно. Не е идеално измит, ама ще свърша. Страхотно е, добре се справяш. Нали? Като мияч. Какво да правя? Нали сте ми на гости? Грижа се. Ти още тогава ми помагаш, когато бях с оранжева престилка, все пак извика Маргарита при вас. Това за мен беше страхотен момент, защото ме извика, даже мислех да ти подаря там да си стои при вас на сепарето. А защо? Какво не беше наред във вашите отношения? Аз нямам нищо лошо към никой от участието там от хората. Просто не ми харесва, когато почне да се лигави, когато се спада в истерия, бърка се в работа на хората, подпира ходилниците да не паднат. Бездействие. Бездействие, хаос. Тя какъв готвач според тебе? Хаотичен, неорганизиран, недисциплиниран. Знае много неща, също така. Доста неща знае, но и доста не знае. А не може да виним някой, че не знае нещо. Всички се учиме цял живот, но определено не беше за тази кухня, според мен. Пречеше на работата. А дали не трябваше малко по-рано да... Много по-рано приключиш? трябваше. Много по-рано. Знам какво ще опиташ. Много по-рано трябваше да приключи, но шеф Ангел виждаше в нея, че не се отказва и тя. Това беше също важно Тя черта. доста борбена изглеждаше. Това е важно и- черта в характера на хората. Не се отказват. Да, и шеф Ангелов точно тези характери по някакъв начин им дава доста шанс. Много което шанс. смятам, че трябва да е така, защото някак ние то е ясно, че се раждаме, нали, за да се учим, но пък има при някои харизмата, която наистина така... виждат, че не им се получава, обаче не спират да го правят, докато момента, в който вече не се получи. А при други по-лесно. При други пък първия път е напълно достатъчен сам да минат. Така е, хората са различни. Точно как се Но шеф Ангелов каза на Маргарита тогава, аз си спомням, ти ще си тренеш от тук преди, но ще те науча на нещо преди това. Няма да си тренеш преди да съм те научил на нещо. И той научи на доста неща, даваше и много шансове. Надявам се тя да го оценила това. След това е премести в синия отбор. Нали? Но и там се виждаше разликата.
За мен беше доста светъл ден тогава, когато тя отиде в син отбор, а при нас дойде Цветомир. Виждах светлина в tunела. Да. Да. Ето Добре. малък детайл към нашата чиния. Така. Олето вече няма да ни трябва, да. Може да го махнем, благодаря ти. Махам го. Уж сега леко ще запържим нашата коричка. И лека по лека се ориентираме към плейтене след това. Така, сега тук коричката и соса, къде го правим? Сосът той е готов, останал от собствените миди, ще ги залеем отгоре. Шалма ще го приготвим леко да се затопли. Той ще завърши, на всичко останало ще бъде най-отгоре, като пяна върху самите миди. Супер. Добре, това какво може да го дадем като предястие? Предястие, да. Точно така. Предястие, въглехидрата в него? Хидрата ще бъде картоф. Чипс. Да. Добре, тук правим една коричка или чипс от пармезан. Точно Много така. чипсове стават. Много чипсове. Имаме сос. Пюре не мисля, че трябва да правим, макар че с пюре доста върви. Пюре от... Така, направим. Да дадем малко гъса. Да. Между тях, ако искаш, може да го сложиш. Също да не ви изпуснем само. Няма. И да го спуснем. Това не е чинията. Добре. Мидите са ни вкусени. Ще започнем да ги слагаме лека по лека. Ще ги подредим по определен начин. Като мозайка. Диагонали. Добре. Ще време се подготвя нашата пюричка. Винаги аз гледам всичко да ми е в центъра на чинията. Това е правилният вариант. Фокусът да се насочва в средата. Дори да имаш много техники, много компоненти, когато всичко ти е в средата, ти можеш да видиш с просто око всичко от един поглед. Браво. Така. Тя е почти готова. През това време ще сложим също така и шалма да се позатопля леко. А тази рецепта къде я научи? Това сам съм си го измислил, честно казвам. Да, виждал съм. Шалма го правихме в Германия в един италиански ресторант. По-скоро върху пасти, върху морски. Преди аз си го използвам. Тук всичко е натурално, няма химия, няма лецитин, няма нищо. Може... Там слагахте ли лецитин? Не, там не. Там не. Също така беше молекулярна кухня. За някои неща да, но определено за този шалма, който съм го слагахме върху пасти, там всичко беше натурално. Там не слагахме лецитин. В сладкарството по-скоро. Да. Кухнята беше доста добре оборудвана. Беше уникална там. Аз смятам, че ще е готово. Аз също. Давай тук. Там е тук. Да. Ако искаш обърни да не... Или... Ще изчакам малко Добре, да се окей. ствърди. Така, тук само ще намаля температурата и продължаваме нататък. Това не трябва да е много горещо, просто млякото трябва да ти е топло. Добре, нека се почине малко. След това леко по леко започваме да се прибавяме чипса от всички страни. Има хубав цвят с ливавия картоф, също така е доста вкусен. Пюрето се от ливав картоф много щеше да върви. Също така. Да. Но и така е добре. Макар има някои лилави картофи, уж лилав картоф, пък като го обелиш, вътре си е пак бяло. Сортовете са различни. Бяло. Има и такива малки лилави картофи. Тези са от големите. Но пък хубава текстура придават на чинията. Да. Така. Нека си почини още малко пармезан. През това време ще подготви нашия шалм. Той е вече почти готов. Да. Аз така ще го ставя тук. Сочето само ще залеем. Така на лъжичка. Ти си използваш собствения им сос. Да, това е най-хубавото от всичко. Цялата работа е да използваш собствен сос. Дори за месата така правя. Почти всеки път. А не го ли подобряваш с нещо? Маслото и виното прибавя хубав вкус. Зависи. В този случай не. Добре. Започва вече да прилича вече както трябва, нали? Както се казва. Точно както си го представях. Пармезана си почива там, стои си. Няма да избяга. С това действие издигаме нагоре пяната. Добре. Тия тук ги махам. Да, няма. Само на ножите ще използвам. Айде. Добре, то се вдига, между другото, от камерата вижда ли се как пяната се надига и става много интересно. А тя ще задържи ли? Или трябва да сложим... Докато стигне до нашите гости, ще задържи, да. Да. Добре,
при 100 чинии, как ще се случи? Получава се, получава се. И някакво на Бен Мари и пяната се издига доста добре. Без никак, всичко е натурално. Добре. Сякаш има да ще Браво. това е ефектът, който търсим. Ето, така. Тук ще добавим още малко. Само, че миите още са горещи. Да, те са горещи и го разтапят, но иначе тук е важно. Ще изчакам малко, представа не мога да се сложим Да още видим един красив техниката. детайл. Добре. Много красиво нашето течение, тук съм подготвил. Опа. Малко цветя, след това ще сложа коричката. Добре. Пак трябва да е красива. Искаш малко. Ето ти, ако по някакъв начин ти влезе в... Ще влезе, благодаря ти. Ще изкараме ето това, ще е нашата коричка от пармезан. Ще използваме. Мисля, че изцивах. Добре. Да. Ще може да прибавим между тях. Така ще начупим леко. Аз винаги съм харесал комбинацията с хрупкавата текстура в самото ястие, защото наистина придава една игривост в непцето, която усещаш компонентите по по-различен начин. Особено пармезан, когато е по-солен и той отваря вкуса. Отваря апетита. Солта, нали знаете? Аз често казвам, имах Hell's Kitchen доста проблеми с солта. Още при влизането ми. Но аз по принцип не ям много сол. И си ми е един вреден такъв навик да не вкусявам добре храната. Искаш ли сега да го и опитаме? Разбира се. Да го опитаме. Така, само ще сложа още малко чалма. Това вече ще го спра. Добра работа свърши. Ето така между тях. Ще сложа малко. Аз смятам, че ако му сложим и малко желатин в млякото, ще се задържа повече пяната, но... Трябва да го пробваме това, да. Да. Само е така. Или може би го загрях прекалено много. Получава се. Получава се, но от горещината нещо се разтапя. Супер е. Добре, аз мисля, че е добре. Ами добре, това е. Вече можеш да презентираш така пред камерата. Към шеф Ангел директно. Към шеф Ангелов можеш, да. Обърни се, ако искаш към него. Шеф, за вас приготвих миди сен-жак с хрупка коричка от пармезан, собствен сос, който е подправен с масло и вино. Имаме също така чипс от лилав картоф. Надявам се да ви хареса. Браво. Еми, супер изглежда, много. Благодаря. Добре. На теб също благодаря за асистенцията. Да, аз ти предлагам да се месим отзад, там където ще задаваме вече и други по-лични въпроси от твоя живот, твоята кариера и да ми разкажеш още малко, нали, тайни, които камерите не са успели да хванат, такива моменти от Hell's С Kitchen. удоволствие. Така че, айде. Айде да се местим. Ти си работил в италианска кухня, кое те привлече към италианската кухня? Към италианската кухня ме привлече целият стил, автентичността и спазването на традиционните рецепти от толкова много години. Това ме грабна просто още от самото начало. Самия уют, представям си как стоя в лято в една градина с семейство, паста, пица, брускетски, пиеме си вино. Самата тази атмосфера си я представям всеки път. А кое е най-важното нещо, което си научил там? Най-важното нещо, което научих там е, че вкусът е най-важен и продукта. Винаги трябва да работя с продукти клас А, които в Италия производството, там всичко остава за тях. Там е най-хубавото. Затова уважавам ресторантите, които са с директен внос от Италия. С техните продукти са Мислиш ли, че някъде по чужбина, където си ходил по местата, които си е работил, си намерил някакво по-голямо спокойствие, отколкото тук в България? Да, смятам, че в Германия, където работих 4 години, там намерих себе си. Чувствах се доста спокоен. Самият ми живот беше доста добре подреден. Бях си създал страхотно ежедневие. Тогава също играех в футбол. Освен, че готвих, играех в 8-ма дивизия в един турски отбор в Германия. Чувствах се страхотно. 5 дни готвя, 2 дни спортувам. Липсваше ли ти нещо тогава? Единственото нещо, което ми липсваше тогава е семейството ми. Може би тук в България се забавляваме по един начин. Нашето ежедневие започва по един начин. Там беше всичко различно. Но не ми липсваше това,
че тук нашия живот е по-забързан като че ли. Там всичко се случи много спокойно. Аз съм човек, който харесва спокойствието. Разкажи ми малко повече за работата си в чужбина. Как минава един твой ден работен? Денят ми започва така. Аз, понеже обожавам хлябът винаги минава през мен. Всяка сутрин, когато отида, тестото съм си го приготвил още предишния ден и започвам да правя за обяда около 60-70 хляба. Разточвам ги, пека ги. Вау! Всичко започва през мен. След това минава през другите станции. Идеята на нашия ресторант там беше, той беше един от водещите ресторанти в града, но като цяло идеята беше всеки от нас да може да бъде взаимно заменяем на всяка една станция. Аз бях навсякъде просто. Проверях на всичко, навсякъде и се справяхме. Обичам Коя станция ти беше най-много на сърце? месо и риба и паста и ризото. Това бяха Толкова за цялата кухня. И да, но бяха две различни станции навсякъде, се справях навсякъде, можеха да ми си добре всички. А с десертите как беше? За сърце съм много добър там. Представя съм в моите социални мрежи какви десерти съм приготвил. Като цяло нашата кухня там подсигуряваше всичко. Там беше космос. Имахме уреди като термомиксер, пакоджет, шокови камери, абсолютно всичко, каквото си пожела един сладкар. Имахме бази за съхранение. Можеш просто да летиш в космоса там. А успя ли да покажеш нещо от тази сладкарската ти страна в Hell's Kitchen? За съжаление не успях да покажа нищо от моята сладкарска страна в Hell's Kitchen. Надявах се да бъда на финала там и да покажа моят авторски десерт, който съм приготвил на много места. А какъв би бил той? Моят авторски десерт е един мезалун, една луна от шоколад, която в нея има, върху нея има ягоди, под нея има ягоди. Това е типично сезонно ястие за този момент. Кремата е маскарпоне, към нея добавя различни други плодове. Имаме калканът, който вътре в него съм сложил мента. Самият вкус е доста приятен. Дехидратирана ягода, чипс от ягода също така има в него. Имаме и сорбе от ягода, кръмбъл, който в него също съм добавил ягода. Като Това цяло, ще да бъде доста вариация. компонентен десерт. доста компоненти има, но той става доста бързо и се сглобя доста бързо, след като имаш всички компоненти готови. Да, разбира се. да. Добре, срещал си световни звезди като Силвестър Сталон и Джейсън Стейтън. Как се случи това? Това се случи още тук в България. Работих в един италиански ресторант. Мога да спомена? Не знам. Добре, да кажем не. Не. Работих в един много добър ресторант, италиански в България. Той беше близо до киноцентър Бояна и понеже те участваха в някои филми тук при нас снимаха, идвах просто при нас и хапвах. И ние успявахме да се заснемем с тях. Имахме честа да готвим за тези звезди. А какво им приготвяхте най-често? Спомням си, че тогава приготвихме морски език. Обичаха лобстер имахме. Аз бях по-млад тогава. Главната готвача ме карах аз да убия лобстера. Беше ми жал, но това ми беше работата. Има ли нещо, което те изненада в тях като хора? Изненадаме, като първоначално изненада това да ги видя тук пред мен. Хората, които съм гледал дълги години на екрана в толкова известни филми. Винаги усмихнати, приятни, поздравиха всички от нас, които влязоха, снимахме се с тях. Самата атмосфера, ти усещаш тяхната енергия. Това е Да, много съвсем интересно. друг начин. Да, Знам, че си готвил също така и за български политици. да. Има ли разлика в изискванията? И да, има. Трябва да си по-внимателен, по-стрикнат. Като цяло в кухнята тогава се спазваше и определен тон, понеже не знаеш как е вътре, трябва всичко да гори. Адреналинът трябва да се усеща. Да. Ние така работим в кухнята. Има доста стандарти при тях, да. Кой е по-претенциозен? Звездата, нали? Тия, които ние ги знаем, или политиците? Ние, естествено, и тя ги знаеме, но Да. нали, те са два различни полюса. Ами от моя гледна точка по-скоро претенциозни бяха повече политиците. С кое се различаваха от звездите? Изискаше се повече внимание, повече детайли, искаха някой продукт да бъде приготвен по техен специален начин. Създаваха си собствено меню в нашата кухня. Трябваше да готвите по тяхно Да, меню. създаваха си собствено меню. Добре, с тази тежка професия, която трябва да се денонощно почти на работа, как се справиш, че си и баща със семейството? Кога им Така е. намираш време? Успявам да намеря време. Аз не спя много. 4 часа са ми достатъчни, да ти кажа. Изживявам нощта, през деня също. Успявам да съчетая нещата от това да работя, да мисля, да създавам. След това да отделям време на семейството ми, да имаме време. Това е много важно, защото те все пак ми дават на мен стимул за всичко, което правя. Кое е най-важното в едни такива по-сериозни отношения във връзката? Трябва Да я да има... запазиш така свежа.
топлите чувства, компромисите, трябва да се разбираме един друг. Аз също разбирам, примерно, че докато съм на работа толкова дълги часове на жена ми, не е лесно постоянно цялото внимание да е в къщата, всичко да прави детето, да е спретно, да е нахранено, да е се наспало навсякъде, да е с него. Тя също трябва да ме разбира мен, че на мен не ми е лесно. Аз съм като един компютър, който е постоянно включен и когато се прибера, той изключва и те първо ми трябва малко време да. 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 А трудно ли беше, когато трябваше да работиш по чужбина с това разстояние някакси? При нас нещата станаха така, че аз работех дълги години преди да срещна жена ми. С нея сме от 3 години заедно. С нея се запознах, докато аз бях в Германия. Тя живееше в Англия дълги години. Тя си е българка, нали Да, така? да, тя е българка и се запознах съвсем случайно. Аз се пусках в социалните мрежи. Пусках се в социалните мрежи на лайв и готвих. Хората ми харесваха, радваха ми се и продължавах да го правя това. И така тя попадна в един от моите лайфове и всичко стана така съвсем случайно. А тя с какво се занимава? Тя учеше криминална психология в един университет в Англия. Да. И случайно станаха нещата, докато един ден тя не ми каза, че идва при мен, взема се билет, идва при мен. Така се запознахме и не мина много време, минаха 2-3 месеца, когато вече решихме, че искаме дете, искаме да сме семейство, искаме да сме заедно. А смяташ, че са възможни взаимоотношенията от разстояние? Не бих казал, много е трудно. Когато не виждаш един човек, когато не го усещаш, когато не можеш да му видиш неговите очи и да усетиш неговата енергия, доста е трудно, да. Трябва да се правят компромиси, да се намират варианти и хората да се заедно. А имало ли си случки, когато така се колебаеш между връзка и кариера? Кое да избереш? И кое да бъде някакси с няколко крачки напред? Имал съм такива случаи, когато съм се колебал, да. И доста неприятно, честно казано. В крайна сметка аз реших да отида при жена ми да живея в Лондон. Смятахме, че нещата там ще бъдат по-лесни. Но пък и от друга гледна точка, защо да не опитам и там. Все пак там няма лоши ресторанти. Има доста известни, доста добри ресторанти и оттам ще науча нещо, сигурен съм. Да. Ще се справя и там. Винаги задавам един и същи въпрос на моите хора, т.е. специално за трудните моменти, за хубавите моменти. Кой е момента, който можеш да ми опишеш като един от най-трудните в твоя живот, които сте направили даже и по-силен? Моментите като цяло от целият ми живот е въпросът. Да. Когато бях малък, имах една болест, която беше, нали, често срещна. И беше доста неприятно. Успях да я преодолея. Това ми даде стимул и си казах, щом съм минал, това нищо не е случайно, Господ има мисия за мен и аз трябва да я свърша тази мисия. След дълги години аз започнах да успявам, намирах смисъл на всичко това. Създавах живот, имам семейство, имам жена и си казвам, че не всичко е случайно, всичко е било с цел. И що е трябва да съм на този свят, е имал за какво. Да. А през каква болест си минал? Научно тази болест се нарича Неходжкинов лимфом. Това е като раково заболяване на белите дробове. Бил съм 2 години в болница. Тогава съм бил 6 годишен. Аз започнах училище по-рано една година, защото бях доста напреднал с цифри и с всичко. Да. И започнах една година по-рано. Исках много да уча. Но откри се тази болест съвсем случайно. Докато един ден майка ми изпраща до магазина и аз ме вижда изведнъж как започвам да дишам трудно и припадам. Лекарите казват, че това не е нищо сериозно. Като една майка, тя не беше съгласна с това. Да, разбира се. Започнахме да обикаляме, докато не стигнахме в София. Аз от град Червен бряг, там съм роден. Това до Ловеч. До Ловеч, Да. да. Аз имам познати Да. там. Оттам съм тръгнал и последствие от 6 годишни вече живея тук в София. Дойдохме в София, в ИСУ, в болницата ми откриха това заболяване. В същия момент при нас беше дошъл Стивън Сегал, актьорът, и беше дарил голяма сума за апаратура, точно заради това лечение на тази болест, което съм благодарен. Всички хора трябва да са благодарни за това. И така, 2 години лечение в болница. А как се излекува? Химиотерапия. Косопат, нямах коса, известно е дълги. То на такава възраст. Не можех да ходя на море след това, поне 4 години ходех към 7-8 вечерта, понеже не трябваше да излъгам изобщо на слънце. Имаше доста неприятни ситуации, примерно в чиш трябваше да съм с шапка, учителките ми
имаше нови учители, които не знаеха за моята болест, казаха ми да я свалям, аз без коса, децата се смеят. Тогава го приемах неприятно, нали, но вече тези неща са ме изградили. Аз не го казвам, не казвам тази история да някой да ме съжалява, нещо такова. Искам да науча всички, че тези неща трябва да ви изграждат, а не да ви карат да сте по-сови за напред. Всичко това трябва да ви изгражда и да знаете, че има смисъл. Това са доста такива моменти в живота на човек, които наистина дават много сила. Аз мисля, че всеки има някаква история и някаква борба през живота си. Всеки един човек, всеки един. А някаква травма остана ли ти от този момент? Не ми остана травма. Беше ми по-трудно после като пораснах, защото моите родители знаеха през какво съм преминал, не искаха да се натоварвам, за да не се върне това, макар че аз го бях излекувал, минаха дълги години, вече си бях нормален. Имах имунитет, който този имунитет, не е като Hell's Kitchen, този имунитет беше, че не се разболявах от болести, от грипове, такива, нищо не ме хващаше. Аз лекарства не пия, нищо не пия и не ме хващат болести мен. Добре, в такъв момент какво те кара да продължиш напред въпреки трудностите? Ами, такъв момент, точно това, което казах и в самото предаване, че аз искам винаги да съм първи, искам да съм пример, да не се отказвам. В футбола не успях, защото тогава хората не ме оставяха да съм първи заради точно тази болест. Не искаха да имам прекалено много натоварване. Аз знаех възможностите си, аз знаех, че мога. Тогава не успях да се докажа като най-добрия. Но знаех, че в кухнята ще мога да се докажа като най-добрия. Браво, това е готино И много. това ме взе, кухнята ме взе при себе си и си казах, това е моят терен, това е моето място. А с футбола кога? 17 годишен приключих с футбол и започнах веднага с кухнята. Така ме грабна. Много неща нямах представа как се рече, дори италианската кухня, която ми е любима и обичам толкова много. Не различавах спагети, пене, телетеле, папарделе и паста не ги различавах. Не знаех техните имена, не знаех. С паста, Да. каквото и да е. Да. Паста. Спагети наричах абсолютно всичко. Не знаех терминологии, не знаех абсолютно нищо. Човек се учи докато върви, да. Да. Добре, нека те върна малко и в темата на Hell's Kitchen. Една доста гореща тема бих отворил, защото точно преди снимки бяхме си говорили за Събков и Трифонова. О, доста гореща тема, да. Гореща тема. Какво мислиш за тяхната връзка? За тяхната любов? Там драмата е голяма, точно като Ромео и Жулета бих казал. Ами, намериха се, видяха се, взеха се. Кой е със семейство, кой без. И на тях съм я казал, аз не съм за тези неща, не съдя хората. Всеки сам си носи кръста, всеки сам избира с кого да бъде. Понякога не решаваме в кого да се влюбим, но аз лично не смятам, че това трябваше да се случи в ефир. Да, кое те смущаваш? Смущаваше ме това, че трябваше да се съобразяваме прекалено много хора с тях и с тяхното поведение и тяхната близост. И като казвам близост, нямам преди това да седят един друг. Това, примерно, аз да спя и някой да ми се целува на главата, което съм имал прекалено много скандали. Има моменти, които съм избухвал срещу тях много пъти. А ти ми спомена за някакви къщички. Да, това беше нещо като играта Майнкрафт. Съвко беше този, който създаваше такива постройки. Нали, все пак сме в ефир. Пещери. И любовната пещера на Съб. Денисиел го беше нарекал Хотел Трансилвания. Ужас. Кой знае какво се е случвало там по тия И дишеци. нямаше как да разберем. Това беше идеята. Никой да не разбира, дори и камерите, които бяха там. Но ние... Хитро измислено. Хитро измислено, да. Доста креативен беше тогава Събко. Все пак налагаше му се. И ние с Светомир и Денисиел всеки път отивахме да ги събаряме тези постройки. И какво излиза там? Ами излизаха като Homo sapiens. Нямаха много дрехи. Забавляваха се, ние също покрай тях. Понякога не беше забавно, когато ставаше прекалено, но ние сега... Прекалено какво имаш в предвид? Ами, звуци и такива неща. Аз пия доста леко и се смущавах, когато някой хърка, но... Тия звуци бяха по-различни. И при дълбоките въздишки също не мога да спя. А не смяташ ли, че е малко някак нелогично да го правиш това нещо, тъй като има камери навсякъде, цяла България го вижда това? Каквото и да се случва там във връзка с тези отношения, аз лично смятам, че не трябва да се случва в ефир и сред камери толкова много хора те гледат и семейството те гледа. Да, а ти ми спомена, че тогава, когато сте били на гости на Трифонова, мъжът се е държал доста добре. Те имаха отношения тогава, в смисъл бяха заедно. Да, доколкото разбрах за сватба ли, какво нещо е го... Да, в началото, когато се събрахме всички в къща, Трифонова каза, че ще ни покани на нейната сватба с нейният мъж. На някакво езеро, ако не се лъжа, беше в Комо или
И някакво подобно такова езеро в Румъния. Мгм. И просто казах, че ни покани и бяхме доста така щастливи, разказваше ни истории. Просто всичко става А бавно. тогава Събков като как време. реагира на самото И предложение, разказваше правено към вас? той разказваше неговите истории за неговата приятелка, тя разкаже за нейния приятел. Ага. Ние се събирахме така на дивана. Някаква всички, любовна да. дразга е имало там между тях. Да. И аз така предполагам. И изведнъж се разпалва любовта в страданието. Да. Доколкото разбрах, Събков преди да се разделил с неговата приятелка. Той си е честен Да. играч. И той постоянно споменаваше приятелката ми, Трифонов го критикуваше. Тя вече не ти е приятелка, нарича бившата ми приятелка. И така. Добре, кога се разпали между тях любовта? И аз забелязах такива неща, но в началото, понеже си казах, повечето си мисля, че тук нещата се случват с някакви стратегии. А стратегии няма да помогнат на никой с нищо. Това е готово, всеки вижда колко можеш. Но в началото си мисля, че те правят някаква стратегия, така да бъдат по-интересни след хората, след шефовете. Но не, те се харесаха още самото начало, след определени челенджи или някъде като ходим на каравани. След това забелязах Трифон как каза Събков това направи, Събков това направи и постоянно Добре. говореше за Събков. След Да. това чувах в Събков как говори за Трифон. По-скоро първата, която беше по-така, беше Трифона, тя първата крачка. Добре, смяташ, че това до известен степен са някакви нещо като слаби ангели на човек. Смисъл, такъв, Да, така решаваш. така би го нарекал слаби Да, ангели. влизаш в едно предаване, имаш семейство и в следващия момент, нали, аз разбирам, че някоя любовта, нали, умира в даден момент. Да, но пък случва се, да разбира се. предадеш по някакъв начин, нали, семейството ти под някаква емоция и то доста сериозна, която видимо я виждат всички хора, някак си смущава доста народ, който ги гледа. Така е, аз съм вярваш доста и знам, че семейството е свято нещо. И когато не се случват нещата, е по-скоро да седнете и да говорите. Сега ние сме били в ефир, не е имал тази възможност, но Да, аз това имах в предвид, че винаги има място за разрешаване на самите проблеми и ти толкова ли можеш да изчакаш примерно някакви месец-два, нали, точно, докато да, се това вътре. е, това И някак си изведнъж това е на някаква бомба така, която е, нали, даже бих казал интимна бомба, защото нали, това, което обясняваш. И в смисъл, не можеш по някакъв начин да се събереш вътрешни и да кажеш, абе, няма пък, нали, ще си изчакам времето, в което, нали, трябва да изляза и отвън да се кажа нещата на човека, как стоят. В един момент се предприемат някакви безкрайно крайни действия. Точно както го каза, крайни действия. Да. Добре, нещо друго по-пикантно, така да не разкриеш оттам някоя интересна история, защото на нас ни е интересно. Като цяло за Събков и Трифон, или? Да, това е темата. Номер 1. Ами какво, ти кажа, не знам. Той Събков самото му влизане се представи като Женчо. Да. После се Трифона се събра. Но ти кажа, правиха си постройки, имаше там целувки, дълбоко дишания, издишвания. Добре, нека преминем малко и към другите въпроси. Аз така ти предлагам, тъй като нали... Случах, извинявай, че те прекъснах, сега се сетих за една история, когато бяхме червена кухня на Трифонова и синя кухня на Събков, тогава вече аз лично виждах на къде отиват нещата, когато не се получаваха нещата в нашия отбор. Аз виждах, че определени хора гледат към кулинарията, други гледат към любовта и към семейството, към бъдещето. И тогава нещата се различават. А ти си един отбор. И когато в тази машина, примерно, спукаш гума на колата, колата ти не върви правилно. Определено при нас имаше спукана гума. И на това се навирах. Тогава не много се навирах на тези неща. Правихме заготовки на синя кухня, свърши заготовката. Трифона веднага търчи и дава заготовката и на синя кухня. Викам, ние сме това състезание на момиче. Не знаеш, ако ще се случи, ти ще си номинира. Постоянно го той сега си го е пазила по някакъв. Тя си го е пазила. Те двамата, като си изберете, си се пазиха един друг. Аз виждал го това, разбирам го, но не го одобрявах. Няма да го одобря. Добре, ако имаше възможност да се върнеш отново в Hell's Kitchen, би ли го направил? Би го направил отново, живеенето беше страхотно. Самата изолация, аз не смятам, че е нещо лошо. Това си без телефон, без телевизия, без да знаеш какво слуша във външния свят, това е един голям шанс да събереш мислите си и да помислиш какво не си направил като хората, какво можеш да подобриш в себе си и като цяло. И като излезеш, вече можеш да действаш. Имаш хиляди идеи. А имаше ли човек, който те изненада така изненадващо приятно? Защото вътре, когато си, аз съм напълно убеден, че всеки започва да пази сам гърба си. И така си пази характера за дадени ситуации.
Кой те изненада теб с някакви така, как да кажа, приятно изненадан, нали? Тоест, примерно сега ти ми разказа също за Денисиньо, като човек, който наистина е много добър момче, минава през доста трудности. Аз влязох няколко дни след останалите. Не успях да се запозная с като цяло, като хората, как се представят, след това да ги изпитам, да опозная характера на другите, но след това стана доста бързо. Най-бързо ми се дигна в очите Денисиев, когато разбрах историята му на един челендж и аз лично се разчувствах, той се разплака, аз се разплаках тогава. Като цяло той човек тогава ми се издигна в очите и не само за самата история, както казах по-рано, всеки има някаква история в живота, с която се е борил, но това, че аз го виждам този човек как работи, как говори, как се държи, добротата му се усеща. Този човек най-много ме впечатли от всички останали. След това беше Светомир за неговата сдържаност, за неговата интелигентност, за това, че той също е пример и вижда нещата как трябва да са правилни. Не се прави на такъв какъвто не е. Това най-много ми хареса хората, да са истински. Да не се превъзнасят, да се правят на... Най-добре, да. И те двамата не много изпъкнаха в моите очи, затова ми бяха и най-близки. Аз искам да съм близо до такива хора, а не до фалшиви хора или някакви такива бомбастични истории. А какво мисли семейството ти за твоето участие в Hell's Kitchen? Моето семейство, като започва от майка и баща ми, всички се гори с мен, жена ми, детето, родителите на моята жена, всички са горди и се радват, че съм успял да вляза вътре в кухнята на Ада. Радват се, че са ме видяли на екран, че съм се справил. Те първо ще се види, че продължавам да се справям. Какво е нещо, което не успя да кажеш на шеф Ангелов? Имаше ли някакъв поздрав към него, може да отправиш тук в тази камера? Шеф Ангелов, съжалявам, че не успях да стигна до финала. Това най-много ме е яд. Исках да ви покажа как готвя как водя кухня на финала, как представя моето авторско меню. Щяхте да бъдете изумен. Аз знам, че мога. Вие също знаете, че мога. Просто ме е яд, че малко преди края аз отпаднах. Разконцентрирах се малко и паднах. Така и във войната. Конят като щупи крак, го убиват. Благодаря ти много за участието, само че пък тук никой не се тръгва просто е така с празни ръце. Ние сме подготвили няколко подаръка. Първия, който е от Интеркерамик. Заповядай. Много ви благодаря. Ще си ги разгледаш в къщи, да бъдеш още по-добър мастър в кулинарията. Също така имаме и подарък от Каре. Заповядай. От нашите партньори. А за тези от вас, които искат да се възползват с промокод TASTY, влезете в техния сайт и ще получите до 10% отстъпка. Искам да ти подаря като трети подарък тук сладък бунт. Да ти стисна ръката на теб. Благодаря ти много. Това са едни подбрани рецепти, само сладки, за да помогна на всеки един готвач и също така любител на кулинарията в подготовката на десерти, които наистина могат да си ги направят, защото са подробно описани, дори и с една частица от моите истории, как съм стигнал до нея. С радост ще разгледам всичките, все пак животът е сладък. Да, искам също така да благодаря на Интеркерамик, че този епизод стана възможен. И не пропускайте да ни гледате в NovaPlay, YouTube и VBOX 7. До скоро. Благодаря ти. Благодаря за поканата.